Шипков не са. Инженер Тотю Младенов, министър на труда и социалната политика. Доктор Иван Иванов, кмет на община Севлиево. Мили деца, скъпи гости, така особено ми е приятно в това хубаво зимно време за нашия град да бъда тук на това мило тържество за откриване на успешно приключилия проект Равен шанс за всички. В ремонт и изграждане на 70 детски градини и семейни центрове в страната са насочени инвестициите по проекта на Социалното министерство за намаляване на бедността сред децата, финансиран със заем от Световната банка. Социални и здравни грижи ще получат над 100 000 деца. Това е изключително важно, за да може включително и тези дечица, чието родители са по-бедни, получават по-ниски доходи, да имат възможност да пращат своите деца на детски градини и на детски ясли. Една голяма част от тези такси, които са за детските ясли и за детските градини, се поема от проекта и от съответните общини. Целта е да дадем равен шанс на всички дечица за първи клас. Министър Младенов подчерта, че е отделен достатъчен ресурс и за обгрижването на възрастни хора по домовете им, като ще бъдат обхванати повече нуждаещи се. Тази година над 17 000 лични асистенти ще обслужват 30 000 възрастни и хора с увреждания. Министърът на труда посочи, че ще бъде продължена стажантската програма за безработни младежи до 29 годишна възраст. Около 60% от младите хора след стажа остават на постоянен трудов договор, показва статистиката на Министерството на труда.